Това е Клуб Неделя на Радио Пловдив. Благодаря на слушателите, които се обадиха, за да поздравят моите гости за страхотните приказки, за които говорим. Те всички са събрани в книжката "Пътечката на Мечо". С много поуки, както казаха и моите малки гости. Всяка приказка пък, както ни каза авторката Надежда Христова, е родена от конкретна ситуация, която е намерила своето разрешение и своя уникален пример под формата на чудесни приказки, които пък, тук добавям вече личното си мнение, спокойно могат да бъдат четени и от възрастни. Например, понеже наистина през цялото време, докато разгръщам тези приказки, винаги се сещам за Малкия принц, трябва да кажа, че аз като малък въобще не харесах историята на Малкия принц и всичките му приключения и едва много по-късно, може би дори бях студент, когато преоткрих тази книжка. Така че понякога за едни хубави приказки не се знае кога ще бъде подходящата възраст. На слушателите да припомня още веднъж заглавието "Пътечката на Мечо". И тук сега отново ще включа децата, моите малки гости. Хващам се за думите на една наша слушателка и понеже ми предстои въпроса да попитам авторката Надежда Христова какво смята да прави от сега нататък, за това първо да попитам пък моите малки гости, това, което попита госпожа Иванова преди малко. А именно, искате ли вие да напишете приказка някой ден? Краси, ти мислила ли си по подобно? Не. Въобще не смяташ, само ще четеш такива приказки? Да. Добре, Ерол, ти? Ако трябва да съм честен, аз... Твърди честен. Честен съм, да. И преди съм си съставил собствена много кратка приказка. Чудесно. Но все пак беше нещо. На мен лично обаче не ми хареса и реших да загърбя този бизнес. Този бизнес за сега го оставяш на Надежда Христова. Добре, но ако някой ден решиш да пробваш, може да се обадиш, за да представим това, което си направил. Или пък да си потърсиш издателство, защото разбрах, че имаш там проблем с издателите. Така е. Те са друг бизнес. И младите дами, илюстраторките, вие мислили сте да пишете приказки и предпочитате само да ги илюстрирате? Може би някой ден. А пробвали ли сте се? Всъщност вие сте достатъчно големи, за да сте пробвали. Да. Скромно разбирам, че се пробвате. Те пишат, но не приказки. Романи по-скоро. Романи? Чудесно! Трябва да ви кажа, това в по-общ план, в България много се оплакваме как не ни обръщат внимание, как примерно не ни издават и така нататък. Обаче ние пишем много малко. Затова пишете много, пишете още от сега, за да може, когато пишете много, все някъде там ще се появи нещо много хубаво написано, което ще се окаже качествено. Хората навсякъде по света, всички, които са издавани, са писали страшно много. Единици са тези, като примерно автор на "Спасителя в ръща", който с една книга се превръща в световна класика, но той наистина е уникален случай. Така че пишете много романи, каквото си искате, но не спирайте да пишете. И сега се завръщаме към Надежда Христова. Какво смятате да правите? Ще пишете ли още приказки? Тъй като вече всички, които прочетоха "Пътечката на Мечо" около мен, питат, как се казва другата книжка? И аз отговоря, че не знам дали въобще има друга книжка, така че сега от вас тези въпроси. Как се казва? Има ли друга книжка и кога ще има? Да. Значи идеята е в левия ъгъл на книжката. Само, че и вие може би... Поглеждат се подозрително. Да, точно така. Там има една улика. Казано е, че е поредица дар безценен. Имам желание и възможност сега да започна работа по подготовката на втората книжка от поредицата "Дар безценен". Моите илюстраторки бяха така добри да направят илюстрациите към новите приказки. Сега ще започнем редактирането, подготовката за предпечат и след това, дай Боже, да видим, нали, книжката готова. Вече имам много интересно предложение от деца в Пазарджик, в едно училище. Те ще направят драматизация на една от приказките. И когато направим представянето на книжката в Пазарджик, ще имаме театър. Те ще бъдат артисти, много се вълнуват. Оживяват вашите приказки като театрални постановки. Да. Така че аз също, нали, бих искала час по-скоро да приключим с редакцията на приказките, за да вече, нали, те имат яснота, децата,
за приказката. Много я харесват също и учителката. Така че ще се радвам наистина да видя оживена тази приказка от втората книжка. И тук ми идва още един въпрос. Разбирам, че отговорът на предишния ми е положителен и във втората книжка. Така че феновете на Пътечката на Мечо да се чувстват спокойни. Продължение ще има. Разбирам, че доста често посещавате различни училища, в които гостувате, представите книжката. Всеки ли може да се обърне към вас и въобще има някакви ограничения? Значи във Фейсбук. Отворени сте за покани? Да, разбира се. Аз много се радвам на това, че децата или различни училища, детски градини, клубове в Фейсбук могат да намерят Пътечката на Мечо. Има страница във Фейсбук. И там на кирилица Пътечката на Мечо. Да, както е самата книжка, на името на книжката, така и в страничката на Фейсбук на български Пътечката на Мечо. Има много снимки от нашите срещи, разбира се, с разрешение. Винаги, когато има проблеми и казват, нали, че нямам разрешение да се публикуват, не ги публикуваме. Снимките от срещите, как протича самата среща с дадени деца в детски градини или в училища. И има обаждания, има запитвания. Сега има даже от един клуб в Перник се обадиха, нали, че също имат желание да гостувам. Имам желание, готовност, стига да има покана и аз да мога, нали, ще се разберем, ще откликна на това лично да представим приказките. Така че Пътечката на Мечо може да бъде във вашия клас, така да се каже, заедно с авторката. Благодаря ви за това гостуване. Отваряме една скоба, че то ще бъде първо, тъй като много ми се струва, че тази книжка тепърва ще има отзвук, може би още допълнителни представения, да не говорим за второто издание. Очевидно интересът извън България също не е никак малък. Все пак, в крайна сметка, две международни списания са публикували вашите приказки и то точно от тази книжка Пътечката на Мечо. Очевидно, това, което споменах за дълбочината на тези приказки е забелязано и от много други издатели на списания. Така че ви желая много успех и си отваряме вратата за поредни гостувания в предаване на Радио Пловдив. Благодаря ви още веднъж. Благодаря ви на вас, гости, малки и по-големи. Чао! Приятен следобед на всички! На вас също. Благодаря ви! Виждаме.